Кандрика, не беше ла. Баме са прави на шефа на майка си. Поправите. Пуква ми да макарони. Ето. Дробна макарони. Та макарони. Дробна макарони. Андрук, да мисли за лиджа, канцер лиджа. Хубо, дай пак хубаво. Аз викам да не отиди да плетиш кабелите на комнията, ама. Няма правен. Андрей, кой ще го правим този комнит? То някой... Ние не може го крадим, че? Кой ни работи, кой има да крадим? Знаете? Андрей, предлагам си ни макарони да направим интернета. По-добре ще стане. Да, ако виж кабели, че макарони, може да тръгнем. Андрош, да скот къде беше на профила ти, ние ще я сложим да плече. Ще храним шкотката с панките, ти трябва някакъв много болен. Ма то ма имаше... Аз не знам дали котки изобщо мога да едат мъка. Не знам, ама имаше и краставици, ако беше забелязал в чинията. Краставици добри, не знам да ги... Ма паста да едат, че чуваш се. Ти ще ги удуши сигурно. Еми шансията. Един ти е край с коса, ние всичко да ги. Викаш, поема си малко тя. Аз кореш, просто тя го иди. Андрош, продължаваме ли 20 нова серията? Има ли надежда в интернет и в компа? Ньо. Ньо. Да, има всичко. Ама отрицателно ли? Ама отрицателна нещо. Модове. Значи отрицателен модул. Не, шпек. Ако е слъдеш модове, е положително. Ти ще кае. Добре, Анто, добре. Не го знае. Е, слушай, ако беше нова, като слъдеш модул, не са знае дали е положително. Но изключение все, моля. Андрю, пращаха се снимки с някъде към 10 кабайта май. Ти пратиха ли са вече? Да, при мен са пратиха. Бързо ще има. Аз мисля, че съм на една трета. Следващия път трябва да пуснеш един гълъб. Аре, фазър, тук ще играем Quidditch. Така трябва. Ще извикаме руския Гарри Патър и сме GG. Метлата е че. Те, апдейтна ли ця град? Да. Ху, близо е? Не са. Андре, ти купили си рокля за баба? Нямам лак за ногти си. Важно е да имаш рокля за бала. Е, значи роклята е смесица от розово и зелено, къв да е лака? Не ми кажи. Черен? Още ли ти бе? Правилно ми защото ник? Спомни си за един човек на първия ти евен ден. За Грим Рипър ли? Да. Мандин The Grim Reaper. Ай на ваше сега пак се направи по същия начин. Сега ще просто... Е, тип, сега се направи даже още повече, защото нали уж министъра на бе минаш. Министъра на...